На кръстовището на зала Младост 52-годишният водач завил надясно в посока улица Марица, когато пред колата внезапно излязла неправилно пресичаща възрастна жена. Тя е излязла оттатък, е тръгнала да бяга, значи, от срещната улица насам и колата е удря. В съзнание беше жената, оплашена. Шофьорът не беше чак толкова спритеснен, щом фара е щупен, значи удара не е бил много лек. Пострадалата е откарана в Шуменската болница. Според работещи в района, инцидентите по Климент Охридски не са изключение. Улицата е много натоварена, а пешеходците масово пресичат на забранени места. Има пешеходни пътеки, откъде трябва сами не аз като тюн да изхвърлям буклука. Използвам пешеходната пътека оттам и оттам, понеже е много натоварено движението, въпреки че съм на 54 години, колкото и да мога да бягам. Работата по случая продължава.